Обаче на ритъма на Застоя се слънце, всъщност ние бехме подготвили едно селско шопско, много дълго за тук и го, влезахме вътре вече, 6 минутна комбинация, малко кофти. Така че заповядайте и вие знаете тази урок, предполагам. Айде! Браво, прекрасни сте! Благодаря ви, момичета и момчета. Не знам дали споменахме, това е втората ми авторска песен на шопска основа. Изпълнението ми е с моя аранжимент и с съпровода на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио. Заради това са такива дълги хороводни и не бяхте много от полза, иначе така си стои. Всичко добро! Сега ще поканя
госпожа Силвия Миланова, секретар на